към границата да го понесат в същото това въдвение, когато ние водим престрел всичките тия гърмотелици, се чуват и на заставата, и на граничните отряди, са наряди. Тук в близост връща е бил наряд Вергил Вълтинов, старши на наряда, младши на водачи на Светлина Куча, с редни крайни стани. Чуват престрелката и в знак на солидарност, на благодарство, двойно не пожалиха живота си да дойдат, да ни помогнат в този труден момент и да преследват групата. Ваклинов с кучето Викър продължава, кучето ги води по следа и няма на няколко метра настигат част от групата. А то само един човек, който е останал от групата, да я охранява. И след тях да идват други. Кучето се хвърля върху него, най-напред отзад се отредено, това ще се това отпред. Тази борба бандита изпуска автомата си и Ваклинов е след него, опира автомата на гърдите му, връзва му ръцете и го оставя на младшия на наряда край постана. Останалите бандити продължават да носят ранения бандити само двама бандити, да го носят към граница и да принесат тук след това. Но след като хващат този бандит и го завързват и го слагат там на стамена, Ваклинов продължава борбата, продължава преследването на групата. Това преследване не на много голямо разстояние, те го откриват. Откриват го, започва се стрелба между Ваклинов и групата. По време на тази стрелба той я простреля на няколко места в гърдите и в корема. Пада долу, кучето идва до него, облизва го, удушва го и той му дава сигнал да продължи да следва бандит. Кучето продължава да ги следва, настига ги некъде, хвърля се върху един от тях. Това вече на това не съм очевидец, но така ми е казвано на него. Хваща единия от тях, да й кръзва на гърлото, а другият е бил заловен на границата от граничарите, които през това време заслоняват граница. След това, след този бой, при мен идват от заставата, командира на заставата, идва и медицинското лице. На заставата, това ми дава хората, че се чули тревогата. Командира идва с кон. Аз през това време съм се привързал. Тук е настъпила тишина вече, но това аз стоих кога. От него той вече беше стигнал. Беше загинал. Дойдох с тревогата група, показаха Яни, те останаха при мене. Аз се качих на коня и заминах за застава. Там медицинското лице бяга първа медицинска помощ. Изпълниване на раната, поинтосване и така. И сутринта на 2 юли трябваше отново да се върнем от тия пътеки и да отидем в Марулен, на марулинските ливади. Аз и Вергил Ваклинов, който е бил ранен, и са го носили 4 часа, неговите другари на носилка са го носили до ливадите на Ваклинови. Тогава Марулен. Изчакаме самолета да дойде,
качиха в миналото самолета, а мене ме качиха в линейка за Гоцеляче. Караха ме в Гоцеляче, първа помощ, един-два дни да захвана и станах работител в София в военната болница. Както случая беше много сложно, разви се раната и не можеха повече да ме лекува тук. След това около 2 месеца продължи лечението ми. А в същото време, когато причина, да постигне до болничното заведение. И така, това беше една наистина мъжна нощ, която не трябва да се забравя. Необикновена нощ, наистина, нощ на проверка на нашата бдителност, на готовността ни за саможертва в името на народа. Нощ, в която водихме бой с въоръжена бандитска група на Римския мост и попречихме на врага да осъществи плановете си. Нощ, в която Ганев, с когото рамо до рамо водехме ожесточен бой с враговете на родините ми, загина. Загина и Ватринов с всичко вика, който прояви голем героизъм, високо чувство за бойно богатство, чувство на дълг към родината. Тежко е, че една млада жена, една млада невеста не дочака стопанина на своя дом. Една дъщеря не видя никога своя син. Една майка с криза винаги Ерика се гласи от шефната за братка. На 1 юли 1953 година е ден на безсмъртие, ден на саможертва, ден легенда. Дълбоко се прекланя пред подвика и памета на загиналите граничари, останали завинаги в бойния строй. Нека те да знаят, че не са забравени. Това се вижда и от организираната среща. Вечна им памет. Наш дълг е да си спомни и за другите, които останаха завинаги на границата. Нека ние, техните бойни другари, в техна чест да отдадем всичките си сили, знание и умения. Нашата страна да стане по-богата, по-силна, с това ще допринесем за делото, за което загинаха нашите другари. Днес можем да бъдем сигурни, че границата на Република България е в ръцете на бойците и командирите в зелено пагони, че те и занапред ще служат верно и предано на делото на партия, на народа, на целия мирен труд на българския народ. И всички те ще продължат делото на загиналите граничари. Ще бъдат все така безстрашни часови на годината и преден пост на мира на първия рубеж. Уважаеми присъстващи, разрешете ми да ви поздравя вас и особено организаторите на настоящата среща. Това са истински патриоти. Хора много симпатични, много отговорни. Хора, които болеят за народа си, за родината. Нека да им пожелая и на тях лично здраве, лично щастие, на тях, на всички вас, на вашите семейства, големи успехи за щастието на нашата родина, Република България.
Още веднъж искам да благодаря на участника в събитието, заради което сме се събрали днес, ветерана Александър Александров. Благодарности на всички колеги от форум Граничарите на България, които подкрепиха тази инициатива, независимо дали сега са тук или не. Благодарности на Гранична полиция за оказаното съдействие. Благодарности на всички гости, роднини, на загиналите, които са тук с нас, да почитат тяхната памет. През цялата си хилядолетна история България винаги е имала достойни защитници на своите граници. Всеки войн, служил и загинал по знамената на родината без значение по кое време, заслужава почет и памет. Ние сме си изпълнили задължението пред Отечеството, а сега изпълняваме дължимото и пред загиналите при изпълнението на воинския си дълг. Защото ние се прибрахме от дома, а те останаха на вечна стража като гранични пирамиди, маркиращи неприкосновената територия на родината. Сред тях са Вергил Вакилов и Дончо Ганев. Днес много хора се вълнуват от това, заради което двамата граничари, открити в пустото, застави и се дали най-скъпото си. След онази паметна нощ на 1 срещу 2 юли 1993 година, бойните другари на Ваклинов сигурно многократно са се задавали въпроса: нима до този момент наистина го познава? Този, който не знаеше какво го дебне за всяко дърво, за всяка скала в тъмната нощ. Този, който не знаеше колко дола са насочени срещу него. И въпреки това той бързаше пръв да стигне до Римския мост, за да помогне на своите другари. И въпреки това той вървеше плътно след вихър по следите на нарушителите. И въпреки това той бързаше да ги настигне преди да стигне до браздата горе на чуката. Знаела, сигурно е знаел цената на риска. Сигурно е знаел какво може да го дебне в тъмната нощ. Но над всички временни и конкретни съображения Вергил е поставил мисълта за родината и нейното бъдеще. Това голямо нещо, в името на което човек се ражда и в името на което човек умира. Когато преди 2 години за първи път безуспешно се опитах да открия Римския мост, въобще не съм се представил, че днес тук с вас ще откриваме новата паметна плоча на героя граничар Вергил Вакилов. Че днес сред нас ще бъде единственият жив участник в боя на Римския мост Александър Александров. Инициативата за възстановяването на паметната плоча на Вергил Вакилов се роди спонтанно между нас във форум Граничарите на България. Отначало бяхме само шепа ентусиасти, но постепенно все повече и повече колеги се запалваха по идеята. Впоследствие към нас се присъединиха и хората, които в момента отговарят за охраната на държавната граница. Гранична полиция, наследникът на гранични войски, в които повечето тук присъстващите са били редовната си военна служба. Независимо, че днес тук са се събрали граничари от различни поколения, те са обединени от мисълта, че са служили и продължават да служат единствено в България. Там, на моста Римски, граничен наряд, влезнал в престрелка с бандити и пак. Александър стреля първият смалил, шум повален в него равни. Ганев с пушка стреля, болно стиска той, но куршум повален в него повалил. Бързо! Помощ идва, вихър и Вергил. Бандата преследва домовни скали. Жив един залъган, вихър разделен. Другите се бият, чак от други ден. Слънцето изгрява, боят превреден. Там лежи Ваклинов, цялото хвърляво. Кучето до него тихо му шепти: ой, лежи юнако, смел народен син. Ние се бихме смело двамата с теб. Път си роден, изпълнихме с чест. И сега до моста паметник блести, а до него зорко ограничен ти. Тъжна песен пее шумната доспата за героите смели, паднали пред бой. Там на моста Римски граничен наряд влезе в престрелка с коварен враг.
граничен наряд влезе в престрелка с бандити и бар. Александров стреля, първият падна, но куршум коварен тежко го рани. Александров стреля, първият падна, но куршум коварен тежко го рани. Ганев стреля с пушка, помощ иска той, и на помощ идват Вихър и Вергил. Ганев стреля с пушка, помощ иска той, и на помощ идват Вихър и Вергил. Вече се стъмнило, боят продължил, бандата преследват домовини скали. Уважаеми организатори на това мероприятие, колеги от форума Граничари на България, скъпи гости, колеги, бивши, настоящи граничари и служители на гранична полиция. Днес е събитие, което ще остане паметно за нас много време. Не съм си представил, че той е такъв момент. Това много се вълнувам и благодаря за всичко това, което е направено, както на участниците във форума, така и на колегите от граничното полицейско управление в Доспат. Вижда се, че спомена за героите е жив. Много по-добре би било, ако тук имаше една паметна плоча и след нас да бъдат останалите герои, но да благодариме на Господ, че поне запази другаря Александров. Ние така се решихме, че може да се казваме другари. Понеже сме другари по съдба, били сме граничари и продължаваме да бъдем такива. Граничаря винаги остава в съдбата на хората. Няма район, където е имало граничари, хората да кажат точно това. Крайграничните райони винаги са били свързани с граничарите и граничарите са били свързани с хората. Така че за мен е чест, че имах възможност да служа в гранични войски, да стана така с много от моите колеги наследници на тези традиции славни, да се опитаме да ги принасяме и в гранична полиция, като ценности, които е създала службата в нас. Така че благодаря на всички и нека не забравяме това място и годините. Скъпи участници в форум Граничарите на България, уважаеми господа от гранична полиция, позволете ми от името на наследниците на Вергил Борисов Баклинов да изразя своята огромна човешка благодарност за това, което направихте. Благодаря ви! Граничари на България, скъпи гости, дами и господа, българи. Аз ви приветствам за това, което правите. Аз също много се вълнувам след това, което каза България Александров. И в Доспат от малки помним героите. За нас Вергил Баклинов е истински герой. И знаете, че и нашето училище носи това име. Правили сме много посещения на застави и тук сме идвали като деца. И това така тайнствено, някъде човешко място е част от нашата история. И за това ви благодаря за тази инициатива и ви обещавам и ви уверявам, че ние ще продължаваме да ви подкрепяме. Тази идея, която казва на вашия колега и вашия адвокат, всички да бъдат изписани, мисля, че това трябва да бъде повод за следващата ни среща. Благодаря ви. Ако някой има желание да каже няколко думи, просто давам думата на... Уважаеми гости, които сме се събрали днес тук, благодаря на всички вас присъстващите
за това, че продължихте нашата обща инициатива с Гранична полиция. Това е една инициатива, която се роди съвсем спонтанно, точно преди една година, когато на експедицията с няколко членове, буквално бяха 5 членове на форума Традиция и на форума на граничарите на България, успяхме да намерим това място, успяхме да намерим останките на Римския мост и успяхме да си изясним в нашите представи каква е била ситуацията. За съжаление, на това място, точно преди една година, ние намерихме очертанията на паметна плоча, която за съжаление вече няма. Също така, за съжаление, ние не можахме да намерим снимка, по която ние да пресъздадем оригиналния надпис от 1953 година, но аз вярвам, че и този надпис е достатъчно показателен и надявам се ще оцените по достоинство това, което успяхме да направим всичко ние. В заключение искам да кажа, че това няма да бъде последната инициатива и ние продължаваме с възстановяването на паметници на граничари, с изграждането на нови и с поддържането на историята жива в памет на нашите граничари. Съм директор на начално училище Вергил Ваклинов, град Доспат. С болка чух младото момче граничаре, как говори за очупените и порутени понякога български паметни плочи за достойни български мъже. Искам да кажа на всички вас, че нашите ученици с гордост и чест носят името на Вергил Ваклинов, на граничаря, дал своя живот. И в тази връзка искам на всички вас тук да се похваля, че през последното национално военно изпитване в 4-ти клас учениците от начално училище Вергил Ваклинов заеха достойното първо място за област Смолян. Така че мъже, борете се, пазете нашата държава, има кой да помни вашия подвиг. Вече се стъмнило, боят продължил, бандата преследва домовини скали. Вече се съмнало, боят прекратил, там лежи Ваклинов, цял в кръв облян. Вече се съмнало, боят прекратил, там лежи Ваклинов, цял в кръв облян. А до него вихър тихо му шепти: спи, другарю верен, смел народен син. А до него вихър тихо му шепти: ти изпълни своя граничарски дълг. Днес на моста римски паметник стои, а до него зорко граничарят ти. Днес на моста римски паметник стои, а до него зорко граничарят ти. Тъжна песен пее мътната Доспа, за героите сме. Така на всички подарявам по една книжка. Заповядайте. Заповядай. Къде е Ивайло? Тук. Ниво, спомощ се тази книга. Да си почнете с удоволствие. Здравейте. За книги за зрители, честито да се четете с удоволствие.
Това с вас, нали? Да, той я беше снимал и ми я беше снимал. Ние вече имаме в оригинал. Сега трябва да открием една дебелата с зелените корици, дето е цял сборник, дето не помня. Ето и за мен една апаратор. Личната бразда е сборник от очерци и такива работи. Да, има стихотворения, очерци и такива работи. Казва се крайграничната. Така. Благодаря. Заповядайте. Благодаря. Заповядайте. Живи и здрави. Заповядайте. Има ли някой от форума, който няма книжка още? До 72 е бил войник, след това Това е Ваклиново. Марулево. Марулево, Ваклиново. Не. Ваклиново е тук. Тук ли? Ваклиново се вижда. Главното на втори план. Това е или Копчан или не знам. Не, те казват, че е било Ваклиново. Ей, не ми се слиза додолу, трябваше да взема навигация. Ще ги извади всички. Щях се ли се чули да рече? Ние последва май наръган с нож. Ето, Те да къде виж ще бяга? по-удобна скаличка за... Йо, виж по-удобна скаличка за копата ръко и за една плоча такава. А браздата на какво разстояние от тук? Ако има бразда, 3 км. Браздата е гора. Значи ето е било кльона. Покрай тази боровата гора. Прави сметка още нататък. Километра, да. 2-3. Много по-близо е било. 300-400 метра. Ето. Да, не е като при нас. Много по-близо е било, зато имало толкова все от тук искали да ходят. Аз затова ги наберам. Има мухоморки. Защото на един тъща му умрел от удар. Знаеш, що умрел от удар? Що не става да е регън? И умрел от удар. На 2 месеца ли? 3 месеца намерим тук. Може някоя трябва като си много Сави. Те са в гръцко фактически. От другия скат. Това много близо до граница, да не ги превараш листи. Тати, дай Поне минимум 2 км до граница. Тъй ли? Може да бъде и 200 метра, то няма да има изпреварване. Тук беше системата. Льона, тук беше Льона. Тук нагоре има поне 2 км. Не знам, аз говоря, съм мерил отгоре от ъгъла на това до центъра на селото 1 км. Малко да бърка от ралета. Малко. Вики, Абсурда от тук 2 км. това е много пошли, бе. Абсурда от тук 2 км. Носи. Какво е тук? Той избяга. Носи, аз това ти казвам, трябва да... Трябва да взето по топографска карта, сега ще се направим ориентиране. Ще видим кое къде. 1 км може да е напряко. Тя колко е дадат от селото, Иво? Кое? Ваклиновчук. Аз напрясно съм мерил Google Earth. Отгоре от браздата не. Щом човека каза, това е Ваклинова чука, той си ги знае. По картата най-точно ще носи. Ма тя карта, знаеш как я прави? Аз GPS-а в колата и тръгнах и го забравих. И след това тръгна топография. Сала го без. Супер! Ти морският ти вестник, сала го без. Сложи го отгоре. Загърби го там това такова. Така. Обратно знаме. Трябваше го държа знамето. Не, така не е. Айде го снимаме и сега хванем един да се сбереме всичките отзад, да не снима с всичките фотопи. Малчо! Там на моста римски граничен наряд влезе в престрелка с коварен враг. Там на моста римски граничен наряд влезе в престрелка с бандити пак. Александров стреля, първият падна, но куршум коварен тежко го рани. Александров стреля, първият падна, но куршум
товарен тежко го рани. Ганев стреля с пушка, помощ иска той, и на помощ идват Вихър и Вергил. Ганев стреля с пушка, помощ иска той, и на помощ идват Вихър и Вергил. Вече се стъмнило, боят продължил, бандата преследва домови и скали. Вече се стъмнило, боят продължил, бандата преследва домови и скали. Вече се съмнало, боят прекратил, там лежи Въклинов, цял в кръв облян. Вече се съмнало, боят прекратил, там лежи Въклинов, цял в кръв облян. А до него Вихър тихо му шепти: спи, другарю верен, смел народен син. А до него Вихър тихо му шепти: ти изпълни своя граничарски дълг. Днес на моста римски паметник стои, а до него зорко граничарят бди. Днес на моста римски паметник стои, а до него зорко граничарят бди. Тъжна песен пее мътната до спад за героите смели, паднали в бой. Тъжна песен пее мътната до спад за героите смели,